Лед улично осветление, светлина с ум. Подмяната на старите осветители след намалява разходите за електроенергия с десетки проценти, подобрява видимостта и позволява умно управление. Какво означава това? Димиране по часови зони, автоматично засилване при движение на пешеходци или велосипедисти, бърза диагностика при повреда и по-малко светлинно замърсяване. Правилната инсталация е важна, насочени тела, които не блестят в прозорците. Топла цветна температура в жилищни зони за по-малко от блясъци, равномерна осветеност на пешеходни пътеки и спирки. Така градът е едновременно по-безопасен и по-ефективен. Какво можем да направим ние? Да настояваме за поетапна смяна по квартали, заедно с измерване на реалните спестявания, да включим паркинги, паркове и велоалеи, и да искаме настройки, които пазят небето тъмно, но улиците – видими и сигурни. Лед инвестиция, която се изплаща чрез икономии и по-добра среда за всички. Да осветим града умно и отговорно.